Уважаеми господин председател на Гражданско сдружение за нова високотехнологична индустриализация, доктор по икономика, господин Петър Нейчев. Уважаеми представители на науката, бизнеса и медиите. Уважаеми участници в симпозиума, драги гости. Казвам се Димитър Гишин. От името на ръководството на Гражданско сдружение за нова високотехнологична индустриализация най-сърдечно ви приветствам с добре дошли и благодаря, че в това дъждовно, бихме казали, време някои от вас са пътували дълги разстояния, за да дойдат и да участват на симпозиума при нас. За мен е чест и огромно удоволствие да изпълня поръчението и да открия международния симпозиум на тема индустриализацията като основа на нов национален икономически и социален модел. Симпозиумът е организиран от Гражданско сдружение за нова високотехнологична индустриализация със съдействието на финансовата компания Атлас Финанс АД град Пловдив и медията за финанси, бизнес и бизнес finansbg.com. В Гражданското сдружение членуват над 30 български експерти, доказани професионалисти в своята област, формиращи така наречената Think Tank група, която е съсредоточила усилията си за повишаване на конкурентоспособността на българската индустрия и икономика чрез прилагане на науката, технологиите и нови бизнес политики. Всяка година Сдружението организира публични събития като конференции, кръгли маси и симпозиуми, наречени Четириъгълен форум, на който биват канени представители на държавни и общински институции, науката, бизнеса и медиите по актуални теми, свързани с българската индустрия и икономика. Симпозиумът ще протече в два панела при следната програма. В 13 часа беше пресконференцията, 13:30 откриваме симпозиума. Докладите, след откриването ще имаме доклади първа част. Първият доклад е на тема второ издание на Бялата книга за нова високотехнологична индустриализация 2015-2025 година, като Wiki книга и необходимостта от нов български икономически и социален модел. Докладът ще изнесе председателят на Гражданското сдружение доктор Петър Нейчев. Следва доклада на господин Йоан Кехуа, който е икономически и търговски съветник на посолството на Китайската народна република в България, докладът е на тема индустриализацията на Китай и китайският икономически и социален модел. Трети доклад в първия панел многообразието на национални икономически и социални модели по света и необходимостта от развитието на български икономически и социален модел като предпоставка за оптималното използване на националния ресурсен потенциал. Докладчик, доктор по икономика, господин Тодор Додев, Financial Management Network, Виена. Следва дискусия, кафе пауза, 20 минути и втора част. Започваме втория панел с доктор на икономическите науки господин Йоаким Каламарис, преподавател в Европейското висше училище по икономика и мениджмънт град Пловдив на тема особености на гръцката икономика. Следва интересна лекция на тема реиндустриализация и факторът за кризи дългов рак. Това е един нов термин, който докладът ще бъде изнесен от господин Иван Митев, икономист, бивш преподавател в колеж телематика в Стара Загора. И ще завършим с доклада на господин Любомир Станков, визионер, член на МЕНСА, автономна и автоматизирана паралелна финансова социална система за базов доход, която стимулира бизнеса чрез контролирано потребление и чийто страничен ефект е изсветляване на икономиката. Интересни теми, както виждате, следва дискусия. След всеки панел сме предвидили време за дискусии, в които се надяваме за активно участие от всички присъстващи с изказвания, въпроси към докладчиците
и други предложения.